Както са казали древните гърци, всички войни започват първо в умовете на хората. Когато вкараш там, когато демонизираш Русия, вкараш там стереотипа, щампата, че Русия е виновна за всичко това, което се случва, а предстоят да се случат много лоши неща, според мен, анализ, съпоставка на това, докъде доведе крайната русофобия Германия и Полша, например. Доста мощни държави в Европейския съюз, в Евросъюза. Но сега те консумират последиците от тяхната политика на безумното им ръководство, които са изцяло проамерикански марионетки и министъра на икономиката преди 2 дена на Германия призна, че Германия очакват 5 изключително тежки години. Това е много меко казано. Германия е катастрофирала държава. А след като Германия е катастрофирала, представете ли си какво става с България? Ние нямаме никакви шансове и причината за това са точно тази банда, която е окупирала властта у нас, антируска, проамериканска, която въобще не се интересува от ценностите на България, от интересите на България. Франция, както целият Запад, включително и САЩ, са съпричастни за тези колосални жертви, които сега в момента дава Украина, украинския народ. Те са съпричастни, а не Русия. Защото ако Русия следваше модела на военни действия, който прилага Америка, примерно и НАТО, в Либия или в Ирак, от Украина до сега един град нямаше да остане. Забравяме едно нещо, което на нас всячески го скриват. Русия наистина провежда специална операция. Русия не е посегнала на нито един украински град, атакува само военни обекти. Не приема Украина за вражеска страна. За Русия това е братски народ, който е объркан и който трябва да му се помогне. Са бомбардировки в точно, прецизно избрани точки, локални точки. Това са пристанищата, откъдето се вкарват оръжия, западни оръжия. Да. И зърнената сделка, така наречена зърнена сделка, беше използвана точно за това, за да се прекарват наркотици. Украина се превърна в една страна, където се търгува не само с оръжие, но и с наркотици. И обекти, където са разположени дронове и ракети от британските ракети Storm Shadow, които атакуват Крим. Затова Русия бе принудена, особено сега, да блокира достъпа на Украина до Черно море.